Здравейте, приятели! Аз съм Марио Христов или, както реших да се казвам, Айдан 818 на скин на един... Сниме на един скин, който много ме кефеше, но за жалост вече го смениха за един и за сега искам да ви обясня. Виждате, че съм с нов скин. Да, понеже другия го замених името с един тапанар. Не ми харесва други скин, който направиха. Те виждате доста промени. Даже обикалях, намерих кукис, който не ще се посада, направих градина. Тук може да направя фонтан. Да. Намерих и айран, когато изкопах, тук заравнявах. Тук имаше малко такава стон, аз го изкопах и направих на стон. Тук това ще го оправя. Тук това ще бъде моята градина. Така. Второ, извинявам се, че не съм снимала всички тези неща, които съм правила. Тези дупки тук намерих айрана, просто иска да ги покажа. Мога да ги направя каналчето да има вода, за да сте житото или каквото посада. Тъй. Това е къщата ми. Казах ви, че ще е модернизирана, още обаче не е. Виждате, че таван е такъв. Направих честове, този тук още няма нищо. Ето го айрана. Ще да го изпикам в този епизод. Какво да изгоря? Нещо дървено ми трябва, което нямам. Да, изхъбих всичкото дърво. Изхъбих го, защото... като започнах тия звуци, да. Изхъбих го за къщата. Мога ли да изгоря? Какво да мога да изгоря? Стара ми е малко стон. Добре, тъй. После ще го печем. В този епизод мисля да покопая в минуто, което тук направих. Леле, майко! Леле, ако... Леле, на едно живот ще остана, добре. Тъй. Айрон! Супер! Тъй бая, бе. И кул намерих кол, бе. Да. Тъй, ако сте гледали моя епизод там с сървър епизода, дето казвам... Аз имам все още с телефон. Да, ако сте гледали ония епизод, където представях един сървъра на Марио Валю, там беше един мой приятел. Добре. Мисля в този епизод пак да го включа. Извинете, чува се шум отвън, което съжалявам. Я поговоря малко по микрофона. Добре, и мисля в други епизод да го включа. Пак така да ни коментира. Да, доста съжалявам, ако ви е засегнало това псуването. Добре, само да сложа факли. Да започне малко тъмно да става. Да, и ако съм ви засегнал с псуване... Какво стана, бе? Що се отвори тази простотия? Да, една простотия се отвори. Добре, и мисля и следващия епизод да започна да играя с чудовища. Да не бъда някакво бебе. Така, бебе да бъда. Тъй сега... Да. Казах, че ще взема факли. О, божечко, те са били обнени. Не, майко, че съм тъп, чуете. Риба! Този не беше толкова яко! Се пребия тук, бе. Аз така ги правя. Малко като на един човек, който правеше Survivor с мода Tekit. Честно казвам, ако ще стегна модове, бих изтегнал този с влаковете, защото много ми хареса. Аз гледах един клип и мисля да го изтегля, но трябва първо да се науча как да гледам някакъв клип. Значи, XP. Да, трябва да се науча първо. Още не знам как се стеглят модове, но скино не знам. Така че може да се каже, че знам все пак нещо. Той. Чуйте, искам да пробвам една команда. Пазгорни букви. Enter. Не. Значи,
Аз имах един приятел, т.е. каза, че имал някакъв шоп и в обикновените сървъри, то има и сървъри, които влизат хора, както знаете. И там има шоп, в който можете да си взимате неща. И да, в следващия епизод може, когато моят приятел Валю, когато е тук, да започне да търся диаманти. Крайно време вече започна. Сега мисля да пуска малко дърво. Да, такива неща ще правя. Надявам се да се вижда през телефона. Следващия ден. Тук го изкупа. Има коне наблизо, така че се надявам да намеря някакви спалнари или ралове, такива в честове, които да има седла, за да яхна някой кон, което няма да е лошо, защото виждате колко коне има. Добре. Виждате, че гората е малко по-малка станала. Това е заради голямото ми сечене на дървета. Тъй. Тук има бамбу. Да. Тъй. Мога да намеря, ще намеря такива неща. Трябва да започна да правя такъв портал към Ада. Или портал към Недър на английски. Тук има някакви цветя. Мога да ги взема за моята градина всъщност. Точка 7. Да. Трябва, като ми се повреди, тая обикновено нещо ми се поврежда в версиите, не знам защо. Някакви постижения съм. Не бе. Постижения. Колко малко. И що ми се отключи сега това постижение, като аз отдавна съм го правил. В миналия епизод мисля. Извинете, дето не съм снимал толкова главна, но скинам новия, много ме кефи нещо. Тъй. Обработим простията. Тук има кръвуняци да го гази. Мале, гледайте. Сървърът ще не е зареден. Чакайте малко. Там има някакво поле, може да намеря някакво село и да търгувам селяните. Само да зареди сървъра. Да. Обикновено в полетата си строят селяните селата. Не знам дали ги строят, защото като гледам са доста мързеливи. Така че не вярвам те да са го правили. То естествено в играта, в реален живот. Естествено, че те не са го правили. Това играта го създава. Добре, сега сме дрънкали. Пъмкито още не съм го посадил. Трябваше. Добре, тук е голяма местност, така... Местност, казах. Добре. Тук е голяма местност, така че мога такова да внимавам да не се загуба. И да видя какъв жив съм. Защо излязах? Много съм тъп. Не съжалявам, че излязох малко от света. Само искам да знам дали се вижда. Да, вижда се. Да, само искам да знам дали да стане някакси хубав клип, да не стане като последния там с Вали, дето снимах. Да се не види тъпите коли, които минават. Да не стане като миналия епизод, не миналия епизод, там с Вали да го прави, да не стане последния момент, когато си казваме чао, да изведнъж да падне телефона и да развали напълно клипа. Това трябваше да го отрежа, но забравих. Добре, явно няма село, но има коле. Както ви... слънчоглед. Няма представа за какво служи тук слънчогледа, май само за красота. Можеш, например, да направят някакво олио и такива неща. Да направят олио. Олио да направят, с което да печеш. Ще да е хубаво. Но не са го направили. И че хубаво е да го направят. Мале,
колко такова семена съм събрал. Вие едва не ги виждате. Трябва да си тегля тази камера, дето в другите правят. Още не са посещани, да. И може да няма село, но малко се поразходих така. Но затъпих епизода, само да се призная. Да, затъпих го напълно, защото съм тъпак. Трябваше наистина повикам Валю да занимава малко. О, гледайте го! О! Снежен байон. Сняг. Снежен байон. Сняг се тая. Планински байон. Ой, майка ще да падна. Почти паднах. Се тая. Малко конче. Сега малко ми лаги. Приготви се за твоята ранна смърт. Трябваше да го правя, като знам, че няма да ми дадеш. О, лава. Има ли някакво лайна върху нея? Защото аз съм намирал такива неща около лавата. И то на повърхността, около пожар. Въглища има, тъп. Обикновено намирам айрон. Изгорени. Ми без това не ми трябваше. Малко ми трябваше. Но съм пълен. Да, пълен съм с 14. Да, другия епизод ще намерим диаманти. Гарантирам ви. Остава нещо много... Не се вижда много, затова ще света малко. Колко време изхъбих? 12 минути. Добре, след 2 минути мисля да свършва епизода, защото да не ми пак каже YouTube, че е бил много дълъг епизода. Може каза го все едно, YouTube е жив. Той е живо състояние. Така се. Ето почти стигнахме. Вкъщи, към къщи, най-хубаво си вкъщи. Да, вярно. Вкъщи, вкъщи, идвам вкъщи. Да. Най-хубаво си вкъщи, къщи. Да, паднах. Браво на мене. Сега ще изхъбим тези 2 минути, вместо да се приберем. Ще плуваме значителната вода. И мисчица загубихме. Браво. Не сме. Тогава го знам това езеро. Трябва да, честно казано, да позная малко района. И да дръпна някакъв мод. Въпреки, че ще наруша правилото от първи епизод. Ето е. Каштурката, колибката, прелесната каштурка, колиба, каштурка, каквото е там. Малко по-пещенешки. Добре, може би другия епизод ще посадим този кукис или сега. Бързо да го посадим. Да. И да не говорим, че той е джунгълския байон, къде ви казах, че съм го намерил. За жал забравих къде се намира, но поне съм взел най-важното. Даже ще направя дърво, посадих го така. Да. Но и посадих го, така се размножава. Другия епизод ще го наберем. И чакайте да намерим диаманти. Това беше всичко от мен. Абонирайте се! Само за мен! За знака, за босайде или другите. Не се абонирайте. Майтапа съвет, за който си искате. Но поне дайте едно лайфче, защото никой до сега не ми е лайфа клипаете. И тъй. Чао!